Привет от VIP оръжейни комплекси. Аз съм Виктор. Днес ще си говорим отново за въздушни пушки. И то някакви идеи. В случая пред нас Гамо Соком 1250 в 5.5 калибър. Един нов модел от Гамо. Както знаем за Гамо, те са испански производители на въздушни пушки, вече доказани в световен мащаб, както с качество най-вече, така и с визия, както ще се убедим след секунди. Така, пак казвам, Гамо Соком 1250, 5.5 калибър. Започваме както винаги от основата на цевта. В случая тук е вграден компенсатор и тук ясно се вижда и мушката. Продължаваме с метална цев додолу. Механични мерни прибори, изцяло регулируеми по вертикала и хоризонтала. Продължаваме с цялостната изработка на ложата. В случая високо технологичен удароустойчив полимер. Като при този модел се наблюдава изключителен ергономичен тактически дизайн, с който може да преоткриете нови и изцяло уникални параметри в вашите способности като стрелец. В основата на ложата лесно се забелязват и вложки, които значително улесняват стрелеца при прикладването, съответно и изстрелът след това. От горната част на цилиндъра можем да видим и монтажа, където можем да монтираме оптични мерни прибори, било то оптики с фиксирани или варио параметри, както и бързомерци. Така, стигнахме и до тестът с хронографа. Да припомня на всички вас, които се занимават с нещо подобно, винаги носете защита за очите. Това е най-важното в случая, здравето. Сега, пред нас хронограф Гамо Соком 1250 в 5.5 калибър. Да видим и какво ще се получи с хронографа. Тази пушка се слави с параметри като на звяр. И сега ще проверим дали е вярно. Ще направим поредица от 3 изстрела, след което ще обърнем внимание и на параметрите, сочещи хронографа. Първи изстрел. 279 метра в секунда. Втори изстрел. 278 метра в секунда. И трети изстрел. 278.2 метра в секунда. Наистина очудващи параметри, като си има предвид, че тази пушка, този модел в случая е с пружина. В други наши срещи сте виждали други параметри на пушки, които са били с пружини, т.е. като са били не толкова консистентни, докато при този модел се забелязва точно обратното. Гамо Соком 1250, 5.5 калибър, 278 метра в секунда. А сега ще направим и един тест с Supersonic PBA 18 каратово златно покритие и ще разберем с колко точно ще увеличи параметрите тази чашка. Първи изстрел. 350 метра в секунда. Втори изстрел. 348.8 метра в секунда. Трети изстрел. 352.1 метра в секунда. Бяхте свидетели на мощността на Гамо Соком 1250 в 5.5 калибър, както и на това, че е много важно какъв проектил използваме за нашите въздушни пушки. Както забелязахте, наистина има значение и значително Supersonic PBA 18 карата златно покритие, значително, пак казвам, повишават метрите в секунда на всяка пушка.
Това е най-важното на всяка пушка. Така, до момента бяхме свидетели на мощността на този звяр. Гамо 1250 в 5,5 калибър. 278 метра в секунда и то доста консистентни, което е очудващо за въздушни пушки с пружина. Така, да обобщим набързо. В края на приклада затилъкът изцяло гумиран, с способностите да абсорбира напрежението при надката от въздушната пушка. Изцяло ложата полимерна, което в случая е добре. Както знаем, в днешно време полимерът доста навлезе и в бойното оръжие. Както виждате, моят колега се е подпрял доста удобно и в подбузникът, който значително му придава повече удобство при прицел и съответно стрелба. Дръжката, която той е хванал в момента, изцяло удебелена в долната част, пак казвам, с цел да придаде по-добра стабилност при хватът на стрелец. Предпазителят двустранен, напред се дезактивира, назад се активира, подходящ за ляв и десен стрелец. В горната част на пушката, т.е. на цилиндъра, релсата, на която можем да монтираме оптични мерни прибори. Ясно се вижда логото на Гамо. Механични мерни прибори, мушка и мерник, изцяло регулируемо по вертикала и хоризонтала. Чупеща се цев и накрая компенсаторът, който придава завършен вид на пушката. Тази пушка може да откриете в нашите магазини, базирани в София, Пловдив, Бургас. Както и в нашия виртуален магазин Guns.bg. Аз бях Руси. А аз Виктор, до следващия път. Довиждане.